Здравейте и добре дошли в този запис. Вие слушате дебютната ми стихосбирка "Обикната от болката". Първо ще ви прочета анотацията към книгата. "Обикната от болката" е първата поетична рожба на 16-годишната Дария Георгиева и включва стихотворения, писани през последните 2 години. Създадена като култ към душевността и своеобразен бунт срещу страха от разкриване, историята пренася читателя в детско-моминското сърце на авторката и пленява със своята искреност. Началото й бива белязано от страдание, което според лирическата героиня е наказание за нейната невинност. Тези убеждения биват идеалната почва, на която скоро ще порасне цветето, наречено несподелена любов. Тя ще претърпи десетки поражения, ще сложи край стотици пъти и ще си зададе хиляди въпроси, докато намери пътя към себе си и възкръсне, готова за истинска любов. Книгата е като пътешествие във времето. Включва диалози с детското, миналото и новото аз на Дария, които се борят не с оръжия, а с емоции. Не раняват никого, а просто обичат. И със сигурност се надяват, че където и да си, драги читателю, ще усетиш тяхната любов. Обикната от полката. Посветено на него, който и да бъде той. Въведение от учителите с любов. Много хора могат да изкажат мнението си за тази стихосбирка и за това, кое е момичето скрито зад стиховете. За да улесня вас, читателите обаче, аз реших да дам думата на едни от най-важните учители в досегашния ми творчески път. И това със сигурност не са единствените преподаватели, които са останали в сърцето ми. И аз в техните. Но ако трябва всеки да напише по нещо, едва ли ще ми стигне дори цяла книга. Всички те могат да се похвалят с това, че са имали възможността да видят истинската мен. Радвали са се, когато съм успявала, както и са ме мотивирали да продължа тогава, когато нещо не се е получавало. Ето какво написаха те. С трепет и вълнение пиша тези редове. Казвам се Наталия Иванова и бях учителка на Дария Георгиева в детската градина. Тя беше едно малко притеснително дете, което ме гледаше право в очите и се стараеше да не пропусне нещо. Винаги готова за още знания. Включваше се активно в изпълнителската дейност на групата. Гледаше ме с големите си красиви кафяви очи и очакваше усмивка, за да се успокои, че се е представила добре. Минаха няколко години и започна да пише първите си стихотворения. Участието й в конкурс след конкурс и донесе и първите награди. Поезията стана нейн неразделен училищен другар, с който дните минаваха по-смислено и по-ведро. Нейната поезия прави този свят зрим, близък, достъпен и същевременно нов, многолик и привлекателен. Като се започне от малкото, всекидневното, обикновеното и се стигне до най-тънките оценки на човешката природа и човешките преживявания. В "Обикната от болката" стиховете й напомнят, че можем да бъдем по-силни, по-обичащи себе си и околните, че можем заедно да усетим живота в нас. Със сигурност ние можем да се срещаме в творчеството й, обичащи, макар понякога тъжни от разочарования, с всички цитати на сърцата ни. Успех в призванието ти, Даре! Наталия Иванова, учителка на Дария в ДГ Здравец, село Панец. Беше тих есенен ден, когато в училищния двор звънчето пееше с меден глас.
Дария отвори страхливичко вратата и влезе за първи път в клас. Така беше, но следващите дни това плахо момиченце се превърна в ученичка, заредена с желание за учене и полагаща усилия за усвояване на знания. Дария е малкото, но мъдро дете, което завинаги намери място в сърцето ми. Незабравими са часовете, когато за първи път се срещна с читанката, обикна я и не я изостави нито за миг. Емоционалното момиче преживяваше всяка литературна творба. Ронеше сълзи от тъга за някой герой, от радост за друг и от гордост към род и родина. Никога не скриваше чувствата си и от всяко четиво извличаше поука. Когато децата се радваха, че наближава ваканция, Дария тъгуваше за училището. Явяваше се на всички училищни състезания и печелеше награди. Още във втори клас тя се превърна в моята малка поетеса, която, при поставена задача за домашна работа, написа стихче за гугутката. До края на четвърти клас упоритото момиче имаше тетрадка с написани от нея детски стихотворения на разнообразна тематика. Кой освен един бъдещ творец би сторил това? Общуването й с поезията изостри нейната чувствителност. Запали искрата, която Дария по-късно превърна в пламък. И ето, днес вече чета стихосбирката на това скромно момиче на възраст, в която други започват да се упражняват в писане на творби. И изпитвам вълнение и гордост, че е била моя ученичка в първите 4 години. Дързай, мило момиче! Илияна Свиленова, класен ръководител на Дария в основно училище Отец Паисий, село Опанец. Познавам Дария като тихо, скромно, усмихнато и стеснително момиче. Много добра ученичка, на която в началото липсваше увереност и самочувствие. Откривайки поетичния талант, който тя несъмнено притежава, аз, като директор на училището, я насърчавах и мотивирах да пише, да развива уменията си, да изпраща творбите си за участие в конкурси на общинско, областно, национално и международно ниво. И не напразно. Наградите заваляха една след друга, за да се стигне до първата стихосбирка на Дария, обикната от болката, която веднага намери място в сърцето ми. Поезията на това крехко момиче ми въздейства със своята искреност, неподправена детска чистота и откровеност. Аз почувствах болката, тъгата, неразбирането, след това прозрението, мъдростта и лъчите надежда и вяра. Парчетата си улавям преди да са паднали. Звездите събирам, разхвърляно нежна, сърцепения, емоционална, завладяваща, чувствена, дарителка на обич. Това е Дария Георгиева. Ваня Дражева, директор на основно училище Доктор Петър Берон, град Плевен. С носталгична усмивка си спомням за съвместната ми работа с това слънчево на пръв поглед нежно момиче, което ме докосна със своя магнетизъм, очарование и удивително дарование. Дария ме запозна със себе си за удивително кратко време, поднасяйки ми първите си ръкописи, в които видях неподправения талант на творец, който имаше нужда само от криле, за да полети. Още първите й големи успехи в национални и международни конкурси я понесоха в едно друго пространство, в което тя откри своя храм за откровенията си. Определено се чувствам привилегирована и благодарна, че тя ми позволи първа да надникна в душата й и да видя там другата Дария. Крехка, ранима, сгушена в тъмнината, страхуваща се да покаже себе си и да отключи сърцето си, за да не бъде наранена и предадена.
Болка, тързания, копнежи, усещането, че всички тези разплакани думи, мисли, чувства са от душата на един млад човек, който търси своята чиста любов, страда и се опитва да се предпази от своето бъдещо разочарование, е една дълбока и емоционална изповед, поднесена и споделена чрез стихосбирката "Обикната от болката". Показвайки себе си пред по-широка аудитория, Дария може би ще открие своята сродна душа и ще замени прегръдката на самотата с друга, безценна, в която ще намери утеха, разбиране и сигурност. Тя е много специална за мен и респектира с таланта си. Като учител, заедно с нея изживях най-пълноценния си творчески период и това остави много мил и скъп спомен в живота ми. Анелия Атанасова, първият и последен творчески ръководител на Дария и нейн учител в основно училище доктор Петър Берон, град Плевен. Познаваме Дария вече повече от 2 години. За нас тя е едно слънчево и нежно момиче, което не обича да изпъква сред останалите ученици. Но щом заговориш с нея, попадаш в един свят, изпълнен както с много дълбочини, така и с много висини. Очудваш се от умението й да борави с думите, да ги изследва, да ги съчетава. Радвам се, че ще бъде издадена нейната стихосбирка "Обикната от болката", посветена на любовта, най-истинското и най-човешкото чувство. Емоциите на 16-годишните младежи са пламенни и силни. Блянът на изпиталото любовта момиче е да посрещне изпитанията и предизвикателствата на живота, да ги превъзмогне, за да постигне духовната свобода, доверието и жадуваната хармония. Успех, Дария! Сърдечно ти пожелаваме още много конкурсни награди и нови стихосбирки, които ще ти донесат удовлетворението на Твореца. Гордеем се с теб. Малинка Маринова, директор на професионална гимназия по туризъм Алеко Константинов, град Плевен. Раздел 1. Невинност прехвалена. Вашето страдание е нещо, което избирате. И живейте го напълно. Без него няма да постигнете лично израстване и по-високо ниво на съзнание. Ърни Зелински. Сърцата и или безсърдечна. Посветено на едно мое минало аз. Бе краят на ноември. Бях загубила вяра във всичко, което мечтаях да бъда, а смъртта изглеждаше дори по-светла от любовта, единствена моя присъда. Бях обречена, жестоко да съжалявам и от собствените ми дни да ме е срам. Давах, без да искам нищо в замяна и хранех с охота всеки чужд блян. Не знаех, що е това самочувствие, нито пък колко струва да го имаш. На прага на бленуваното безчувствие на всеки позволявах от мен да си взима. Малко хора знаеха, че съм сърцата и че огънят в мен копнее за човечност. Но те, наивни почти колкото децата, мислеха, че телата крият само късче вечност. И прави бяха, но младостта ми не знаеше, че всеки миг отвъд е шепа пъстър студ. Сърцето ми утехата силно желаеше, но тя все избираше скитника друг. Краят на ноември е, рече календарът. Как се чувстваш година след това? По лицето ми вече сълзите ги няма. Отговарям и вдигам нагоре глава. Счупена ще остана, макар да отричам. И така вероятно до сетния дъх. Но кого ли изобщо ще го бъде грижа? За шепота и за изгубения цветен лъх. Само няколко дни ме делят, зная, от стъпката напред, от промяната. Но ако седна на стола на дявола,
Ще усети ли някой размяната? И ще тръгне ли той по моя път? Ще осъди ли сълзите ми след полунощ? Не смея да попитам, чувства ли любов към играта на човек, добър и лош. И никога трудностите няма да подмина. Само те нарекоха ме безсърдечна. Макар да презирам образа в огледалото, сянката подире ми ще бъде вечна. На колене пред емоциите. От лъжи в презренията хорски. Способна съм с шепи да грабя, да пропадам в мислите повторно, само миг след като се изправя. Всичко ще бъде наред. Заговарят ме несбъднати пиеси. Търся прегръдки, замени сълзите, подирята на изгубените си адреси. Зад погледа ми благ, кошмари, браня части от немирните слова. Емоциите ми прозрачна скица, по която драскам с капка синева. Осъдена, заради пулса си сподавен, като първокласничка да сричам. В безчет сърца от студ неразгадани, фрагмент от болката да заобичам. С зората вечно звезди да ухажвам и възпява сетивата си да потреперя. Дъжда бленуван, безпомен да жаля, докато мечти в очите негови намеря. Шевовете на сърцето. Светът в мен е лист оризова хартия, изписан в тъй умайните техни слова. И със всеки дъх над вошната градина правя по-беден цвета му на душа. Обвита в разпри, възхвали неподправени, аз не мога да почувствам радостта си. От демони заточена в дебрите на думите, подвластна съм на техните гримаси. Розите в градината копнеят да бленувам, техният свят и свръхбожествен аромат. Но моите сили се отдават на бодлите, началото и края на следващ кръговрат. Среднощни видения. В очите ми от мраз пленени, пак пожари греят през нощта. Детето в мен, завито с одеяло, не намира пътя си към утринта. Когато бляне силата човешка, повалена от стотиците сълзи, аз виждам лъч катранен да изгаря следите от покойните мечти. Залез, навръх униние мелодично, пазя се от спомена за себе си, завързана в капана на времето, оплаквам ги, самотните ми белези. Някога броила бях пеперудите, днес докосвам бреговете невидими. Полетяла с ветрове на забравата, копнение разплита дръзко косите ми. В парад на чувствата унесена, паля си факли от нечии чужди беди. Нейде уловила съм безвремието, обвивам го в собствените му лъжи. Ухание прекрачва прага на тъгата и помня го още, досъщ като мислите, водели русата до крах повторен, до глътка от мрачното по листите. Искам да вали крехкостта на ведрината и да капе вечно по разбитата душа. А когато някой забрани ми и въздишките, да остана вярна на шумната тълпа. Блажени предателства. Заслепена съм още от предсмъртните глоби и разменям проблясъци от упор рождени. Като пух от глухарче покорство се носи, разбрало, че героиня съм в негови сцени. Няма да обуча погледа си с нахалство. Ако трябва, с кинжал сломете ми руните. Всичко започва и приключва с милувка, а съзряването ми граничи с безумие. Зов за помощ беше картичката ми от рая и разреших ви без пари да си я купите. Де да можех малко пепел да поръся,
по просторните бележки и полудите. Братя ви нарекох, като кръв без крила. На мястото на слабостта ви епитафия. Знам, че забранихте ми да споменавам, но замъглена ще е вината ви безслабия. Едно сърце. Едно сърце, което знае само да обича. Няма ли шепичка любов за него? Или в мрака трудно е да се вричаш според тези, които носят само его? Едно сърчице, което никого не наранява и на пръсти стъпва да не те събуди. Колкото и да е трудно, то с болката остава, че светлината не познава, ще се изгуби. Дай му малко хляб, 2 усмивки слънчеви, до края на живота си ще те боготвори. Но дори и тези, които само са го лъгали, с глава наведена, то нарича свои мечти. Едно сърце толкова ли много иска да вижда пламък в 2 очи и да го обичат, когато светът във ъгъла го притиска, да знае, че има с кого из полята да тича. Виж го, чака на спирката от години и само дъждът приютява го топло. Но как в дъжда да се влюби и кажи ми, щом за него добротата е подлост. Световете си с пълни шепи раздава на бедни и богати, на грешници и богове. Накрая обаче само тишина дарява, с ковано от хорската злоба лице. Едно сърце, не ще го намериш в огъня, останала е от него само студенина. Едно сърце, за което всички се борят, но вярно е до гроб на своята самота. Човеци, затънали сме в грехове и пак чрез тях обръщаме се безсрамно към Бога. И търсим ние своето собствено отчаяние там, където друг шепти не мога. Без да знаем за какво копне е смъртта, поглеждаме я право в очите и боготворим чернилката, малвата, сякаш могат да заменят парите. Объркани, но още цели сме, слава Богу, и не знаем какво е това съзидание. Човеко, защо наслада търсиш в плата? Навред е пълно с безмислено страдание. Път, от 2 му страни се делим. Една кръв носим, но няма значение. Души сме, но в своята немилост търсим празнота, да я пратим на забвение. И люляци дори да ни постелите, ще легнем върху своите светове, обречени да вярваме в несподеленото, бленувайки вяра в 2 детски ръце. Деца непораснали, докъсно се разхождат из улиците на забързания град. Но докато усмихнати броим си пороците, свещите ще се превръщат в листопад. Пред очите на слепите. Пари, величие и слава. Все са покрай нас. И като товар безтегловен ги носим. Плачем, когато някой крещи с глас. Богатите в сърцата винаги са просяци. Онези 2 очи, които някога са ни ранили, гледаме с почит и смирение красиво. Онези 2 очи, които само са боготворили, не даряваме дори с капка милост. Пред очите на слепите, кратка еуфория, утопично смели, непознати власти. Пред телата на мъртвите 2 условия – да бъдат благост и немирни страсти. Чиста като стон. Аз съм просто парченцето плът, което кара живота си да стене. Спират се пред мене сърцето, умът,
без да знаят защо съм унизена. Ключ за следите ми никой няма и никой в светостта ми не вярва. Бъдещето е светлата моя измама, без възможност да усети забрава. Аз съм жест към непознат човек, жадувал смъртния си одър. Мъдрост, сбирана с векове, която не знае, че дъждът е мокър. Моето любимо аз е обречено на чужди мисли все да рубува. Моят враг смее се в захлас на идеята, че нищо не струвам. Мълчалива изповед. По лицето ми младо сълзите още ги няма. А косите си при вечер галя единствено аз. Благославям миналото, свят без забрана, душевен алтар, изповед за обич, за глас. Заслушвам се в тишината си отляво. Няма място тук за нови срещи, тързания. Мизантроп себе си само аз ще наричам, когато радвам се на човешки колебания. Но от другата страна на моята невинност някой възпира пиршеството ми от сласт. Нейде под фалшиви изрази ще разкрия желанието ми пъстро за шепичка страст. На детето в мен защо никой не каза, че омразата не свети? Как можех да знам? Аз толкова исках да бъда малко повече от това, което на другите купнея да дам. Мемуар за себелюбието. Себе си умея да възраждам, когато зазори, и да вплитам в емоциите си движения. Не ще посмея да потърся спомена за теб в някое от всички мои въплъщения. Музика съм, вярна на своята душевност, връхлите му урагани и звездите събирам. Но не, ултар не трябва, за да ме цените. Пътешествие без мен, до вас аз избирам. Питай да чуеш, аз съм тихо румолене, но без природа зверове не укротявам. Живея само за да те докосна плахо. Мемуар, който сама не разпознавам. Не се вини за Орис, която не таиш дълбоко. С цялата ти същност примирих се аз. Ако смееш, доближи се до прозореца, да усетиш за кратко допира на моя глас. Как не ме познаваш? Грея повече от теб. Навярно ти лъжеш, че не разбираш колко бълка в очите на поредния слепец отеква в желание да ме възпираш. Живея с мечтата, която исках да бъда. И почитам я, както тача думата почит. Някъде в себе си надявам се да изгубя интереса твой след първия ми прочит. Дар за грешницата. Елате ми на помощ, крилати мои мечти. От реалността ми за миг поне ме спасете. Аз съм просто безсилие с поглед нежен и броя си тъй смирено греховете. Грешница дори да ме нарича дяволът, моите сияния ще го погубят за минути. Не дейте позволява да съм слаба, счупена, макар с вината си да съм навред прочута. Не питайте нивга, чувствала ли съм памет. Своята магия аз не пазя от лехи свещени. Не ще ме омае една глътка от летежа ви, когато осъдите всички мои артерии, вени. От сълзите мои, не, аз не се срамувам и няма да ги крия, дордето не ми запеете. Викайте, кълнете, обсъждайте ме тихо. Пътищата ми не ще може да завладеете. Разхвърляно нежна. Тя може би още не е разбрала,
колко голям товар носи на плещите си. Но ето, безчувствие пак усеща, наред с болката на жалостни писъци. Празник е за нея, да, щастлива е. Така поне говорят хората, безгласно. Щастие, къде ти искаш да намериш, щом там отвътре отдавна е празно. Бъркотия е тя, сама го признава, от толкова чувства бързо й писва. Дори когато другите да се опитва да бъде, хаосът ще започне да й липсва. Безчувствени лица те първа прохождат и с ръце докосват струната в мен. Чужди са, така сами са си решили, но дали всъщност това е проблем? О, не, не дей да ги поглеждаш. Ти май забрави колко си сломена. Тези като тях не ще ти позволят да бъдеш себе си, разхвърлено нежна. Вярвай, само това остана да правиш. Някъде отвъд ще обичат същността ти. Вярвай, вечността ще те променя и невинност безчувствена ще ти изпрати. Но ти ще я харесаш ли? Кажи ми. Или ще ти омръзне след като я опознаеш? Колко всъщност в живота коства все да искаш, да можеш, да знаеш. Раздел 2. Моето спасение. Не, чуждата заблуда. Не е тялото, което се влюбва в несподелена любов с опасно лекарство, а по-скоро умът се научава да свързва каквото и да е вещество или поведение с облегчение от психологическа болка. Адам Алтър. Проклети души! В съня ми, моля те, не дей приижда. Блясъкът е единствен мой затвор. И докато слънцето не ме обгрижва, аз ще летя като птица в своя кръгозор. Буди единствено гласа ми, обичай го, дордето щастието твое до мен лежи. Положил звезди върху стоте ми гроба, езика на мълчанието мое защити. Движенията ми не дей следи с душа, не спасявай усмивката ми, ако е ранена. Когато стрелата към някого се втурне, от миналото не ще бъде освободена. И опитай отново, но без да се молиш, да отекваш в последните ми думи. Съдникът отгоре даже ще проплаче, забравил по бариерите помежду ни. Аз ще те чакам, не иде под съдбите, загубени в диханията наши да запеем. Всичко разбрано е без техния укор. С мечтите ни слети до край ще живеем. Копнение за вечност. Аз съм вечна тайна за представите хорски. Изгарям отвътре, толкова бързо разбра. Ти, единствен дълг към моята святост, си бавно пристъпваш стон от тълпа. В мечтите ми си аромат ванилия, канела, от еуфория не смея аз да те пленувам. Инвазия на ласки си, отново в нощта ми. Самотна не ще бъда, когато от тебе сънувам. Отрази ме, купнеш съм незаменимо твой, впряк на чувства безсилни, на младост. Едва когато се огледаш в мечтите мои, ще се превърна в твоя вяра, шепа сладост. Аз съм новият спомен за всяка усмивка. Аз съм смесица от всичките твои мечти. И дори пътищата наши да ни намразят, отвъд представите им ще ме любиш ти. Началото в неговия край. Края не искам да боготворя, ако е тъжен. Дрезгав глас на пациент в безсъзнание. Броя моментите, в които мисля си за него, за да ме пази от най-голямото му желание. Правилно, грешно, разлика в тъмното няма.
ако очите му аз не намирам в чуждите. Докосването на слепец по-чупливо е от него, когато облича в мистерия искрите, думите. Може би аз обмислям как да го заменя. За пламък розов навръх нечии полусълзи. Може би да го искам е твърде страшно. За личност без възможност да продължи. Красавицата и звяра. Май е банално. Значение има ли, щом няма да го осъдим? Обсесия една броди в мен и не спира да пита какво ли ще ни коства да бъдем. Някой загърбих, за да бъда вярна на мечта, за съвършенност единствена и само моя. Но без обещание смирението ми е песен. От вълнение нарекла се неведнъж твоя. Тактът ме привлича, няма как да го спра. Образът ти до мен все повече се приближава. Животът ми търси те и в теб се врича. В мъжа единствено умеещ утопия да дава. Себеразкриване. Картината е толкова далеч от мен. Почти като океана в миналото мое. Въпросите ми са частични отпечатъци на човека, почти загубил своята воля. Всяка от крачките напомня ми за утре и моли се да остане поне за вечерта. Последната реч пред танца на егото си ще заблудя с фантазия за любовта. Тихо отромват се думите и падат там, където опитвам се да съблазня сърцето на този, който несъзнателно го потопи и нарече го без мълва все така проклето. Очите си презирам до болка засрамена, заради това, че отсветих своето съзнание. Накрая душата си надалече аз скрих, да не решат, че просто търся внимание. Уроци по нови емоции, по увереност, не искам да ми преподават хора като мен, защото знаят за неразказаните истории и могат да превърнат нощта ми в ден. Катексис Фрими. Дори да те нямам, умът ми те следва и всяка фантазия напомня ми за теб. Всяка песен, така бленувана, но не чута, доказва разликата в преди и след. Съветвам бъдещето си да те забрави и с някоя нова прищявка да те замени, но аз не мога да губя, да се отказвам, заради едното чувство, което ни дели. Аз ще се науча да не те идеализирам. Казвам си, сякаш изисква малко усилия. Аз ще изгубя магията, пазена за теб, ако понечеш да попиташ с крилия. С пясък златист от плаш недоописан ще се сражавам, за да има време за нас. За всички, които не успях да обикна, а покривът в кръвта ми не диша с вас. Обичам те. Толкова много ми коства пред собствените си мисли да го призная. Купнеят е повече от всичко, което имам, но без началото няма да издържа до края. Този танц аз искам да изтанцувам бавно, без страх, че ще заспя под лунната сянка. Катексисът достигнах и описвам в рими онова, което заблудих се, че ми е по мярка. Посвещение. Младостта ми крехка е до безбожие. Тя не ми позволява да те разбера. Аз съм струна, самотна в ръцете ти, но само когато към теб не се стремя. Кажи ми, как да те последвам в мрака? Обикнала обичта ти към някоя друга? Или е грешка да изгаряш от трепети, щом за някого ти си просто заслуга? Прехвърлят се сюжетите без рима. Едните светли,
другите без сянка. Посветих си ти персонаж, за да те убедя, че за мрака твой аз не съм малка. Не мога да плача от сутрин до здрач, прегърнала времето с мисъл без ръце. Не ще мога и на себе си да простя, ако запалиш следата от моето сърце. Отлъчена вяра. Сигурна бях, че няма да дойде при мен мигът, в който ще говорим за наслада. Дълбоко в себе си всеки демон знаеше, че ти си спомена за нечия чужда награда. Пожелах си да обичам, и то 1000 пъти. Мечтата ми до контейнера бе оставена. Пожелах си да загърбя всички други, осъдила своята невинност прехвалена. Какво се случи накрая? Щастлива ли си? Питат ме смирено 2 сълзи, неизплакани. Поглед с фела разказвам десетки истории за залези неизживени, но толкова чакани. Питам се от стотици хора заобиколена, възможно ли е изобщо това да се случи? Отговор, ако чакам да намеря в другите, куршумът ще успее отведнъж да ме улучи. Препоръчителен родителски контрол. Душата й не умее да общува със себе си. Не дейте я приближава. Ранена е толкова, че ще ви покаже всичките си белези. Алюзивни дни. Да се сравнявам с другите. И защо? Да се съмнявам в себе си, писна ми. Не мога да тичам по нечия представа. Сълзите са единствените мои учители. Болката сменя имената си през ден, но макар ранена, не спирам да я обичам. Рисувам пътя си към теб с молитва, за да знаеш, че все още сън те наричам. Отказвам да играя ролята на дежавю. Идеалите притежаваш единствено ти. Отказвам да продам живота си на търг за идеята, че ще сбъдна нечии мечти. Ще изгубя тази битка, знам го добре, но инатът ми умее да се справя с всичко. Пускам те да си отидеш. Мен не ме мисли, ще пленя невинността си с въздишка. По пътя чужд, ако тръгнеш, губиш себе си. Казаха ми думите, но така и не повярвах. Не дей да се бориш за цели измислени. Чувах, докато във огъня се прокрадвах. Нали и тя, избраната, родена е преди снегът да завали, че нали и аз с рълшава коса събуждам се преди дори да се замисля, че след моя зов остава само тишина. Миг като прочетена последна страница. Усилено да търсиш луната, а нея да я няма. Да обикаляш из улиците, за да разбереш, че самотата му, проклетата, не се предава. Десант в мечтите. Дали съм достатъчно силна или не, дали достигнах думата категорична, има ли значение, щом няма да можеш да ме наречеш употребена и безлична? В другите дали съм влюбена? Не съм, отговарям аз смело, без да се колебая, но щом появи се догадка за твоя парфюм, пак забравям, че пътя към тебе не зная. Злодей във всички пиеси, герой в моите, аз уж успешна, но все стояща отстрани. За другите сърцето си бавно затварям. Отказвам друг, освен теб да ме нарани. Грехота е да обичаш толкова силно, когато знаеш, че всичко е просто бляно. Ти си грозният край на едно ново начало. От мислите мразен, от чувствата желан. Десант в мечтите.
Как трябва да се бориш с войници от диханията ти изваяни? Мен няма да ме съсипеш като другите. Парчетата си улавям преди да са паднали. Безименен. Не трябва ли вече да си отидеш? Не написах ли достатъчно стихове за теб? Тръгва и остави ме да се чудя нощем. Любов ли е това или е липса на късмет? Колко писма със страстта си написах и нито едно до сърцето ти не достигна. Колко пъти молих се да те имам и колко опити направих в очите ти да се издигна. Боли ме за всички лъжи, които изрекох, и колко много същността си заблудих, че краят близо е, че ще се влюбя в друг, веднага щом те удавя в последния стих. Не умира любовта ми, очите жадувам и в болката в тях ми нарежда да се пазя, но нямам вече сили аз да се преборя с факта, че не мога да те намразя. Късна нощ, сигурно я давиш в спомени, а аз спомените си с тебе още градя. Късна нощ, не заспивам, очаквайки да видиш всичко, което не мога да залича. Слабостта ми не дей да проклинаш. Може би тайно без теб тя ще се отдаде. Не оставяй в ръцете й своето име. Душата ти не ще успее да ме разбере. Мъртви овации. Красота и невинност от Бога са ми дадени, но съгрешила и той веднъж като смъртните, да създаде с мечти крилати, с пороци, с глина, душа и тяло, за да бъдат само ранявани. Заблудите светят в зелено, като светофар, а може би две различни момичета са това. Едната уверена в следващото докосване, а другата оплакваща безименния звяр. Кръговрат е всеки ден до моите емоции. И знам, пленен си от усмивката, от моя смях, но готов бъди да паднеш отчаян от думите, заслужи ли си нечии празни овации. Вкусът на тъгата си с теб искам да споделя, но и аз човек съм, от слабостта ми ме е страх, дори пред болката доброволно да се предам. Вечността ми моли се отново да не прекаля. Щом докоснеш със страст мъртвото тяло, ще се заблудиш ли, че кожата ще настръхне? То не е като сърцето ми, пред другите лъчезарно, а макиятски, нечовешки преживяло. Целувка от ноември. Уж просто прегръдка в такт с песен, а всъщност сливане на две души. Ноември завещава на шарената есен, целувка страстна и тонове сълзи. Истината няма я днес, нямаше я и вчера. Ангелското в мен е само синият цвят. Заключвам чувствата си в килера, да не разбере никой колко ме е страх. Искам да се мразиш, дори чисти да бъдат ръцете твои, след като си ме бленувал. Щом не можеш мечтите ми да сбъднеш, нека бъда сън от друг мъж недосънуван. Не искам да се мразя, но правя го. В план превръщам се, усетя ли твоя лед. Сутрине посрещам я отново разплакана, защото мога да обичам само теб. И казвам го на твоя образ, мислено, и не очаквам дори той да ми отговори, че миналото слепецко е правило, че сърцето му каменно нужното ще стори. Идваш ли? Приготвих си репертуара. Ще пея както ти харесва. Няма да откажа. Отиваш ли си? Вратата пак се затваря. Преди да успея, благодаря да ти кажа. Донесе ми еуфория и случки несбъднати.
Предлагам ти за продан своята невинност, но беден си според всички върнати да градят по подобие на твоята личност. Няма да успеят и ти няма да успееш. Аз искам, но ето, спирам вече на червено. Ще дойде ден, с друга ти ще се смееш, а аз ще възпявам небето звездно. Раздел 3. Всеки последен стих за теб. А сега се почувствах, сякаш цялата ни раздяла минаваше между изгрева и залеза. Диана Габалдон. Нарекох го спасение. Може би после ще обвиня себе си, че пак седя пред компютъра и пиша за теб. Но зная, никога нищо не е загубено, докато аз съм топлина, а ти все още лед. Можел той да заблуди всяка една и дори не съжалява за всички празни очи, които гледат го с обожание искрено и надяват се да станат негови мечти. Наслаждава се на моята невинност, но без колебание би направил погребение. И вярва той, че лесно е да бъдеш малък в този свят на всеобщо забвение. А аз стоя и чакам все така смирено да дойде миг, в който ще се промени и сигурно той понякога мисли си, че ще се отдам на него, на своите сълзи. Аз обаче ще мога да обичам. Някога, вярвам, и ще бъде споделено. На мястото на името му друго ще напиша. И ще го имам, усещането звездно. Помня още, нарекох го спасение. Но от какво ли мечтаех той да ме спаси? Може би това малко момиченце ще трябва първо ината си да плени. Неспасяема. Диагнозата е ясна от първия поглед. Тя не иска да разбере колко много греши. И някога, знае го, ще дойде възмездие, но дали тя ще успее да го задържи? Съзърцава нощните пеперуди, понякога, и чуди се защо себе си не разбира. Но често мислите са просто време, в което някой вместо нас избира. Тя не може да открие правилното. Мъглите, каза ми наскоро, не й позволяват. Тя усеща стимул за край, за начало, но бои се, че задълго няма да останат. Неспасяема. Нито любов, нито роднини могат да намерят пътя й към споделеното. Но, уви, нали все още дете нарича тя. Ще обвиним отново хормоните и времето. Молитви с дъх на канела. Сън да беше, щеше да приключиш. И когато се събудя, да не помня колко силно съм те искала и в думите падала съм от високо, като изнемога. Началото на таз самотна зима. Дали ще бъде край на моите заблуди? Заради теб и всички други болки, мечтите коледни ще си останат чужди. Че няма кой елха да украсява и на светлините нейни да се наслади, когато надълбоко в душата е по-самотно от красиви, но празни очи. Коледни песни всички хора слушат, но само тя боготвори ги с любов и представя си се в роклята червена до любовта му, най-големия благослов. Уханието на канела, на блянове, само с него тя може да усети. Но дори след молитвите й пламенни, няма го и в тази декемврийска вечер. Детско-момински мечти.
Поредно писмо пиша за теб, моя любов, напоено с сълзи и несбъднати копнежи. И този път аз не го изпращам до теб. Така прикривам душевните си братвежи. Не мога да те обвинявам за тъгата си. Знаеш как да ме раниш с чисти ръце. Не мога да отпразнувам младостта си, знаейки, че в мислите ти има друго теб. Далече от очите, далече от сърцето. Казват възрастните, но още не вярвам. Щом в мечтите ми си толкова близо, любовта си казва тихичко, оставам. Да ме обвиняват, да ме презират, нека. Едно сърце имам, но то ще го изтърпи. И дори когато споменът за теб изчезва, камата остра ще му шепне да боли. Любов, май не са ти чужди тези думи. Сигурно други си ги чувал, неримувани. И дори да не разбирам себе си, аз вярвам, че поне усмивките мои ще бъдат чувани. Как няма да ги чуе тълпата? Кажи ми, те много са, пред изчезване почти. Но имат ли изобщо време възрастните за моите детско-момински мечти? А колко щеше да бъде хубаво, любов, в твоите очи да виждам пламък като моя. Невъзможно е, сигурно помисляш си, да бъда единствено и само твоя. Мога само страстта твоя да поканя, насреща с моята невинност унизена. Казах ти хиляди пъти и пак ще повторя. Дори от любовта ти не ще бъда спасена. Един чат поддържа ме жива. Знаеш ли? Чета го често, когато отново теб те няма. Смея се сладко, а пък после заплаквам. О, любов, о, младост, красива измама. Бяла рокля. Нарече ли ме с нейното име? Или с думите си жални ме разруши? Аз зная, стиховете ти не са възхвала, за нечии насълзени от студа очи. След теб съм песен, искрена и стара. След теб съм молитва за минал живот. Изгубена в танца на своята воля, смирено да се обръщам към Бог. Дано си щастлив, където и да бъдеш. Дано съм щастлива, пожелавам си сега. Гледай, само миг отне да осъзная, къде се е крила толкова време любовта. Талант ли е, кажи ми, да не можеш на отражението свое да прошепнеш? Обичам те и то неизмеримо много. Обич друга не е нужно да срещаш. Нежността ми без зов да събуждаш. Сякаш тя е просто една детска игра. Не ме вълнуваш, въобще не те вълнува колко чувствени са всичките мои слова. В очите негови да съзреш покой, с ръка на сърцето да му думаш нежно, че от спасение имаш нужда, а той да казва без думи във време снежно. Спасението мъж не ще ти даде, трябва ти сама да го намериш. Не се занимавай с мене, дете, бяла рокля искаш, а пътят ми черен. Без грях. Ако само можех за един единствен миг в очите ти черните от раз да потъна, прочела в очите си всеки последен стих, най-голямата си мечта да сбъдна. Не искам много, навярно знаеш добре, само време, в което за тебе не мисля. Изборът твой е, шептя на своето сърце, а то до стената бавно ме притиска. За миг, знаеш ли колко много неща бих се осмелила с тишината да направя?
Вечно млада остава завинаги нощта, а вратата пред мене сама се отваря. Без думи, без глас, без грях, без следи. Ще видиш друга в роклята ми бяла. Накрая не само в моите мечти, на теб и себе си щастие ще съм дала. Дарителка на обич. Душата ми край тебе преминава. О, момче, докоснало смело мечтите. Да ме заговориш, ти не дей опитва. Дарителка на обич, аз ще си остана. Всеки следващ ден опитвам се, любовта си към теб да забравя. Гласът ти да се скита оставих, но в края само аз съм скитница. Писмата си от инат не написах. Стиховете вечно крия от срам. Не си ли се чувствал и ти нежелан? И сякаш винаги нещо да ти липсва. Ако все съм щастлива, спокойна, на Бога как щях да бъда помощница? Към те приближавам се все повече и срещам силата чужда, незнайна. За тебе съм просто отбрулен лист, а ти за мен си цвят посред зима. В мислите за нея ти не ме намирай. Тя любов е, а аз, детето, съм блян нечист. Пълтото си бавно ще събличам, а ти ще си представяш, че под него крия тялото, което умът не ще изтрие, и душата, на която няма да подражавам. Някой ден забързан ще се шляеш из града непожелан дори от просяк. Някой ден листът, който с мене нося, ще полети към теб и ще те пожелае. Вятърът ще се опитва да го спаси от мястото, към което сърцето го води, но то ще е вярно на онзи следобед, на грешките си свидни, възкресени. С Богом, с Бог он. Знаеш ли колко те обичам, но дори да знаеш какво? Лягам и ставам с мисли за тебе, а други топлят твоето легло. Знаеш ли колко те обичам? И от болка себе си презирам. Едно дете, мечти, десетки жени и името, което не изричам. С Богом, мое любимо мечтание. С Богом, моя вечна любов. За тебе останах кратко вълнение, хванало плахо ръката на Бог. Щом боли ме толкова много и в очите ми няма и капка всемир, щом само болка носиш ми, а в душата ми детска захир. Тогава ти си смъртен грях, споделя ли те по-голям ставаш, опитвайки да бъда по-добра, живот без тебе аз избирам. Чужд сън за моето бягство. Не ще ме видиш в първата роса, не ще забравиш дълга си към мене. И дълг да желаеш, то вечно злочеста ще се мъчиш да любиш своето имане. Обичта навярно съществува зиме, ледени високи в себе си забила. Омразата познава своя път велик, кара те да любиш той, що всякоя е любила. От погледа черен да дириш отека. Неизбежност на всяка следваща жена, засрамено погледнала в мечтите и съзряла езеро в безкрайна синева. Не иде в заранта на утрешния ден. Ще се губиш в той, що сама си създала. Ще си мислиш ти за него, за мен, безсрамно грабнала фалшивата забрана. Ще се връщаш в моето съзнание, останала спомен за единствен сън. Ще пиеш от чашата вино до дъно
и ще бъдеш моя нимфа, останала отвън. Да чакаш своето собствено минало, да бленуваш дълго моя кръговрат, накрая грабнала си шепичка безврение, да си тръгнеш завинаги от моя свят. Ще се срещнем. Когато кротко дъждът вали и вали, капките по прозореца, когато се стичат, когато отдавна нас не ни боли и с теб вече можем да обичаме. Тролеят ще препуска, но бавно, по улиците на онзи побъркан град. За мен на здравица вдигната плавно, а ти за него просто пореден непознат. Ще си бъда забравила чадъра. Шшт, ще бъде в мен, но това е тайна. Ще те погледна, а после ще се обърна, да запазя времето в наивност крайна. Усмивка ще ти подаря веднага, щом потърсиш моята многолика памет, а в ума ми неочаквана изненада за страхът ти, стоящ във ъгъла на завет. Ще си открадна кратък допир, да видиш, че от теб съм много по-добра. В изкуствата на парещия вопъл, в рецептите за стонове и малко самота. Не ще видиш в очите детински очакване за нещо повече, за любов, и сякаш гледаш ти изгорени снимки, ще се чудиш дали не бях жесток. Ще се срещнем, не зная кога, но дръж чадъра си до тогава отворен, че дъждът те сполетява едва, когато забравиш, че за него си достоен. Може би в някой минал живот била съм ти вярна до последното не. Може би късчета от душата си давала, съм разбрала, че няма да ме носиш на ръце. И може би отново от плач погубена съм дигала сама своя цветен вуал. Вярна останала на всичките ти имена. Плакала съм нощем, а ти си се смял. С приятели излязал, улици мерил, ти сигурно не си се замислял как онова малко момиче ветровете гонило, любова се още на твоя пагубен мрак. И може би съм се залъгвала стократно, че сърце лекува се с няколко стиха. Момче, вратата към тебе отдавна затворих, но бурята в мене защо не притихва? Чакам на опашка да намеря своето име в тефтера с телата от тебе погубени. Няма го, простемвам в безгрижие, само мислите ми от тебе са счупени. И когато ти кажат, от тебе тръгвам си, не се замисляй пак защо го правят. Ръцете ти сръчни до болка безбожие, а сърцето научено с обич да мрази. Може би съм те обичала до болка, може би била съм ти твърде удобна. Не знаеш да за женските светини и правила, изваяла ти от невежество камък надгробен. Може би била съм, бил си, били сме, и двамата грешници в очите на Бог. И даже умислена смея да предполагам, че било е точно в този наш живот. Жената в мен, ако досега не те е убила, то детето в мен ще те анатемоса. В чувствата свои по развиделяване оплетен, ще се молиш да присъствам боса. Анагапеза. Купища учебници. Житейски уроци няма в тях. Отиде ли се ли любовта? Любов ли беше наистина?
Или сърцето ми не можеше да се примири с факта, че не ще бъде за тебе единствено. Нали, обичал е и даже не веднъж, не 2 пъти. Да, отговарям си, но в бившите са му още очите. Поет е, чувства има, споделя ги и не е от камък. Да, но обичта му не можеш да достигнеш. Розови рози в пустиня, бленувам ги откъснати. И дано на друга да ги подарява, да я усмихва. Че пред сърцето младо застане ли новата воля, с липсата на погледа палещ, бързо се свиква. Красива се направих, но не за да ме видиш. В тази тиха вечер съм на прага на нова поглуда. И дано не бъде като тебе студена следващата, знае ли, любов неповторима или заблуда? Как да повярвам в душата на закрилата бъдеща, че има място само за мен, че искрено ме обича? По пътя на моята любов, знам, твърде силна, аз търся някого, който на болката не прилича. Венчавка със студа. Животът започва тогава, когато изчезнат тръпката от къвгите и споменът за гнева. Животът ни подарява само едно венчило и примамва ни да се влюбим в любовта. Ако има рай, той е в прегръдката топла и утехата в очите на специалния мъж. Облечеш ли невинността си в бяло, тя няма да те опрекне нито веднъж. Цъфтежът ти е дар за всяка гледка, но моля те, само едно нещо запомни. Леда, колкото и влюбено да го гледаш, от обичта ти той няма да се разтопи. Мъжът, ако не може себе си да разбира, и душата му е дом на спомени и самота, то той е сляп за искрата в очите, дори на най-красивата и грижовна жена. Подир него тръгнеш ли, болката те чака, да се спънеш във всяка негова усмивка. Не дей да се превръщаш в греховна съдба, която пазена е само от една завивка. Тяло да си от аромати уханни изваяно, с восък стопен ще те измами страста. Сърце да си и тебе също ще подлъжат, да се молиш за трошица от нечия доброта. Обещание. Дори след всички стихове последни, за една любов, по-детски наивна, никой не повярва, че в тебе виждам представа едничка, а не реалността. Студен си бил, така те аз нарекох и осъдих се сурово зарад своята любов и казах си кротко, той вече е готов да открие в мен милиони шепи светлина. В душата ми смутена от безгрижие, поканихте топло, а не те нагостих. Окрилена от мечтата ми за следващ стих, коленичила пред своите въздишки. Любимо мое момче, моя еуфория, в дъжда намерил ласка и безверие. Ти бъди за мен последното видение, изтъкано от безброй любовни нишки. Обещай ми да намериш своя път, да венчаеш времето с новата любов, да вярваш, че роден си за нея готов, а съмнението в теб е просто стара вещ. Аз ще си представя, че си тук и ще обещая на картината си мислена, в дъжда умислена и всета искрена, да танцувам и да пия в твоя чест. Последен раздел. Невинност блажена. Нужна е твърде много любов, за да можеш уверено да носиш костюма на съвременния супергерой. Този, който спасява потъващото сърце от вулгарността на ежедневието. Давид Фуенкинос.
Дошла от ада да създава рай. След всички мои беди, дошла от ада, аз съм тук, за да създавам вечен рай. И дори след звяра взел ми всичко, богата на нюанси и топъл без край. Бялата рокля остана ми за спомен, за той, което мога да имам и сама. Короната от мъдрости, от слава, мирисът на безнадежност и така. Но кому е нужно да боли до края? И краят като дойде, защо да продължа? Себе си, сърцето си крехко, пречисто, да наричам просто красива лъжа. Само аз те притежавам, довери ми се. Нов живот ще живеем с тебе, любов. И когато страх изпитваш, погледни се. В огледалото няма и следа от потоп. Обичай ме, но не до болка като другите. Никой не те разбира по-добре от мен. Любимо мое аз, поне заради времето, наречи стократно духа си освободен. А той? Какво да запиша в този епилог? Той е поредния мъж в този живот. И макар пленил сърца и успехи безброй, не може да ти даде своята любов. Цветя сама можеш да си купиш, нали? И правиш го често, аз зная добре. Но те, дори с джобовете пълни с парите, не ще си купят като твоето сърце. Полудяла от любов. И не страхът обрече ме на самота, а мечтата ми да му намеря име. Да обичаш не е избор на съдбата, а желание крещящо оцени ме. Когато вътре в теб е толкова красиво, когато въобще не те интересува какво говорят хората зад гърба ти и колко мислят, че вината струва. Тогава ти си сам, но не и самотен. Тогава ти си смисълът в своя блян. И трябва ти само допир до въздуха, за да се почувстваш обичан, желан. И дано не ме осъдят, че не знам какво е без очакване да живееш. А направят ли го, какво от това? Най-много от любов да полудееш. Тази лудост в мен настанила се, ме кара да вярвам, дордето съм жива, че дори само обичта към себе си може да направи душата ти щастлива. Опитай се да кажеш красива си на момиче, което цветята опява. Уви, щом то само не си го е казвало, на думите твои никога не ще повярва. Това момиче, приятелю, някога бях аз и падах все подир хорски приказки. Това момиче, което плачеше с глас, сега отговаря на въпроса: обичаш ли? Обичам. И то с цялото свое сърце. Не ще ме убият няколко куршума. И още повече, когато всички те идват от човека, който няма думата. Жажда. С жажда за копнения и смисъл. С милувка от безкрайното страдание, поглеждам към лика си и очаквам поредна милостиня изпитание. И сякаш забравила напълно болката, и сякаш унила, но само в нечии мечти, аз тук съм, обич искрена и само моя, готова за ласки и за пламенни игри. Жадна за нечие лице и тъмни очи, но не разбрала още за чии по-точно. Аз посягам към своето младо сърце и карам го да се усмихва, нарочно. На масата в кафето, сутрин и вечер, обвинена в нечия прикрита тъга, а понякога дори забързано весела, не разбираща какво е тук и сега. Досъщ като ударен шамар на пияница, аз прекъсвам своята шеметна сцена. И може би тайно надявам се
да видя душа като мене сломена. Навярно забравил е този скромен поет на песента за мен заглавие да сложи. Навярно седя и чакам на последния ред цветя върху гроба му да положа. Забранена за обичане. Тишина и топлото в средата на стаята. Танц, докосване и плахите ми стъпки. Дори и разпиляна, аз умея да възраждам спомени за чуждите прегръдки. Почти като в древността се нося. Вместо влюбена в определен човек, посвещавам се на времето, в което чувствам себе си, че всичко е наред. Образи на конници и техните стрели. На война, в любовта всичко е позволено. И простенвам с блян пред своята ведрина, знаеки, че няма да е за последно. Каквото пожелах, на другите раздадох. Каквото не сломих, остана си във ъгъла. Там на стола, в безмълвната ми стая, стои си той, отвлякал ловко смисъла. И всички други, видимо недоволни, и аз подир тях, устремена все напред, бленувам той, което вече си имам. Време е за мислите техни, безчет. Срам дали изпитвам? Не, и то отдавна. Наредени са на масата блюдата. А когато само аз за себе си зная, аплодирам с той, с което съм позната. Маски не слагам, усмивки не крия. Сълзите ги няма и в утре, и в днес. Етикетът ми е още забранена за обичане. Само към духа си имам интерес. Наречете ме крадула на мигове. Ще се зарадвам, даже ще благодаря. Нека бъде онова голямото изкушение, несбъднато, изживяно само с нощта. Младостта ми не. Обича ме, не ме обича, все ми е едно. Отдавна да прощавам се научих. Дано все още някъде в техните сърца усети се опет и аромат на миро. Напук на всички заблудени мъже. Зад каменни стени душите скрили, моята младост е още безгрижна и няма шанс да я завържат с въже. Невинна, а може би наивна даже. В емоциите свои твърде крайна била. Не иска да знае колко много боли ви и себе си за грешките ви няма да накаже. И тя си крие като вас съдбата, но нейната крепост вдигната е от цветя. Очи горещи, тя с драча ги полива и нашепва ви с обич имената. Да ме мразят, казва си тихичко тя, по-добре, отколкото да ме обичат. Зная, всеки доближил се твърде много, среща се наживо с моята си вода. Не дейте обиква младостта ми, не! Под нозете й хиляди счупени чаши. Позмеете ли ви да я раните, вятърът неканен ще ви призове. Който позволи си да ме счупи, то нека накрая в мен да се влюби. Отведнъж на съвестта му да покажа колко бавно крачат зимите люти. Сърцепения. С всяка своя крачка напред, аз ставам все по-малко чужда и сухота винаги намирам нужда да бъда огън подслонен от лед. Обещавам си със своите движения, вярна на себе си до край да остана. Без да знам от кого съм избрана, извайвам си от рими сърцепения. Колко малко всъщност трябва ми. Разрошена коса и стара песен, и сякаш животът става по-лесен, а сълзите благородно измамени. Погледни ме в очите горещи,
пазят всичко, що ми е било отнето. Онова дете от теб останало неприето, бавно превръща се в жена. Мрази ме, ако смяташ, че трябва. Сутрин и вечер, когато си сам, но помни добре, че моят плам умее теб и себе си да изненадва. Пред мене оставаш си безсилен, пред себе си безсилна съм и аз. Реша ли да се смея в захлас, само азът ми за мене е невинен. Мечтите си започнах да сбъдвам. По улицата пея, без да ме е срам. Може би, защото вече знам. Духът ми и след края ще пребъде. Заключена съм в тяло на момиче. То не знае още какво е голота. И аз, душата й, бродя и света, облечена в думата обичам. Трезво стихотворение. Когато листът призове душата ми и накара я да се разхожда без пълто, из полетата на своите недостатъци, из мечтите й за болка и любов. Когато любовта залюбя смело, или пък зажедняла за страдание, обърна се към болката, желаейки поредно въображаемо изпитание. Не знам дали в роля влизам, или докато пиша падат всички бариери, но дордето умело залъгвам се, гласът ми не ще спре да трепери. Надживяла съм си миналото тежко, но това забравям всяка нощ, сънено протягайки ръка към сърцето на своя първи и единствен вожд. Моя сън за всичките чужди неволи, моя оазис сред лед тъмнина. От този свят аз не ще си отида, докато умее да обича моята душа. Непредумишлено съзряване, посветено на детското ми аз. Когато вглеждам се в своя трепет и в душата ми крехката пленена, когато от страст забравя, че по пътя била съм и щастлива и много ранена, когато страх изпитам да докосна миналото тежко, сегашното нищо, а зная, че и Господ прави грешки, макар да е всемогъщ и всевишен. Ръка протягам към детето в мене и през неговите пъстри, невинни очи виждам мечтите му денем и нощем. Да изпита, да люби, да съзре, да спаси. Коя съм аз, че от него да отнемам стиховете ненаписани, но изживени? И как щастлива аз да се наричам, ако гледаме сърдито изпод вежди? Отказвам да го карам да мълчи или на ушенце само да ми разказва какво желало е да има в живота си, но съдбата все му е отказвала. И ако някой някога в бъдещето мое реши да каже, че него не обича, аз ще се усмихна и ще се запитам: заслужава ли си в него да се вричаш? На мястото на онзи мъж студен, до мене на леглото, лишено от мраз, тази вечер в любовта си унесена, ще прегръщам силно детското си аз. Аз не съм жената, дето ще обичаш, посветено на едно мое ново аз. Вратата затварям без капчица срам и моля се за хорското успение. Какво предстои ми, как мога да знам, щом в мъжете не търся спасение? Главата вдигната нагоре, към небето, очите стрелкат се към птиците. Дете съм, жена съм, старица и ето, чувам нейде по света, обичам те. Поръчала си музика и то чудесна, танцувам си в своя неспир. Душата ми, тъй мъдро безсловесна, плаща с усмивки за вечния мир.
Не мразя, не плача, нямам нужда от това да бъда нечия играчка. Тъгата е осъдена и скоро се събужда, а тази вечер аз ще съм палачът. Аз не съм жената, дето ще обичаш. Аз нямам общо с твоите жени. Свободна съм и всеки и всякак ме нарича. Заблудите ги притежаваш само ти. Приятели поканила на среща. Очакват да се запознаят с новото ми аз. Но не се подготвя и за игри горещи. Поканените ти не си от тях. Мене ме е най-боляло. На всички, които не обикнах. Деца на светлината и безумството. Мои цветя от ефирна любов. Дяволът ли мене ме така извая, че връз вас да хвърлям все покров? В душата ми ли бе изписано, на езика на познатото безсилие, влюбени да ви намирам в утрото, а вечер да не знам дали щастливо е. Деца на моята душевност свята, деца на своето време черно-бяло, зато и че вази аз не обикнах, знайте, мене ме е най-боляло. Тялото във вашите умове горящо, усмивката кована от безбрежност. Много пъти са се скитали, уплашени, зато и че искали са само нежност. В тях са виждали изгубени любови, постилали са им легла от самота. И те от своята вярност неподправена са бягали в безмълвната тъма. Деца в мен запалили пожари и донесли за мене смирено уюта. Блажена да е всяка глътка въздух, дето ще направи вашата святост чуда. Този наш живот. Да пием за мъжете, дето ни загубиха. И сега очакват да се върнем. Да пием за мъжете, дето вечно бъркаха, и за тези, дето днес прегръщаме. Да захвърлим нейде личните си карти, да не знае никой откъде сме, нито колко точно са били годините, в които лъгали сме, че добре сме. Да тръгнем на път, без план и багаж, да си купим нови рокли и обувки, да танцуваме заедно, дори в дъжда, щастливи да бъдем, без преструвки. Душите да разголим с един замах, както някои само телата умеят, да покажем на този нашия свят, че знаем живота си как да живеем. Да се смеем дръзко, с глас висок, пред тези, дето знаят само да раняват. Да знаем, че поне в този наш живот не могат повече нас да измамят. Преди мълчанието. Наричаш го поет и тичаш като луда. Мечтаеш да си негово вдъхновение, а той преспива с много по принуда и си търси следващо спасение. Наричаш го любов незабравима, възхищаваш се на неговия плам и едва ли някой сетил се да те пита, той какво успял е да направи сам? И защо си мислиш, мила моя, че между вас и двамата с него той винаги е и най-способен в бурите житейски да се втурва смело? Награбила си хиляди мечтания. Отправяш към съдбата си молитва, а в сърцето му стотици изпитания и те, запомни го, не са твоя грижа. Пристъпваме смело напред. А зная, вече не изпитваш страх за някой да бъдеш кофа смет, а в душата ти цял един свят. Момиче, нека просто помълчим. Истината вече знаем всички. И нека всеки търси своята утеха в душите или чуждите завивки. Избирам да цъфтя. Когато зад гърба ми се говори, коя съм и какво съм правила,
когато в сълзи обливам се, наречена грешна и праведна, когато в стаята стъмва се и тъмното пали ми свещи, разколвам душата си медена и прощавам вашите грешки. Поплакала на своето рамо, сгушена в своите прегръдки и сякаш старо вино пия се с усмивка и на малки глътки. Когато зад гърба ми се говори коя съм и какво съм правила, когато в любов обливам се, избирам просто да цъфтя. Цвете съм, в рокля червена, полива ме кротко дъжда. И някога истински вярвам в го. В ръцете негови аз ще цъфтя. Покана. В мислите свои аз тебе избирам. В мислите си ти си само мой. И без значение кога ще те открия, блажено ще вярвам в този покой. Само малко трябва да почакаме. Съдбата ще ни срещне някой ден. Навръх вековното наше очакване ще прегърна тебе, ще прегърнеш мен. Ще те гледам сякаш божество си. Ще искам да си моето завинаги. И ще видим тия вечните любови, дали са само приказки измислени. Поканен си на танц в живота ми, от днес до всеки край на света. Излишни са в този час въпросите. Само аз, ти, тук, сега, любовта. Безсънна нощ. Скъпа моя искреност, небрежна и изящна. И тъй да кажа, скъпа моя бъдеща любов. За тебе пиша и в безсънна нощ се моля. Така до края на моя кратичък живот. Кръста, ако трябва, аз сега ще целуна, ще се моля да не плачеш никога ти, кошмари в нощта да не сънуваш и даже вместо тебе мен да ме боли. Каквото и да чувстваш в тази нощ и който както иска тебе да нарича, ти не дей мисли, че всичко е сломено. Помни, че има кой да те обича. Не знам къде си, не знам дали си добре, но ръка протягам аз към небесата. Прегръдки и целувки на тебе ти пращам. За миг поне да те спася от самотата. И може би е твърде странно, как така, за тебе пиша и се моля, а не те познавам, но знам, че то е истина, а не лъжа. На очите топли, на теб се доверявам. Стих по стих приключи вече нощта и в края само любовта ни остава. Какво изобщо трябва на една жена? Един мъж. Мъж, който да я обожава. Ела да се обичаме. Тези дни безоблачно самотни. Те с очи за теб са само отцветени. Бленувам те безумно, обич моя, и всеки вдъх на тебе посветене. Колко дни ще минат, питам се, дордето срещнем се с тебе? Колкото толкова, мислят си. Казват, любовта е винаги на време. Когато ситен дъжд завали и сам си пак в празната стая, през прозорчето ръка протегни. Той са моите целувки, той я омая. Слънцето жарко, когато изгрее, приседни под лъчите, любов, те ще топлят и моите прегръдки, изпълнени със смисъл за живот. С ръцете си, момчешко мъжки, докосвай смело розите червени и нека те за малко да играят ролята на моите устни, алени и нежни. В тези дни безоблачно самотни, кога накрая умориш се от тичане, ела, заедно облаци да рисуваме. Ела, любов, ела да се обичаме. Последно стихотворение. Обикната от болката.
Откакто спрях да те обичам, ето, вече мина цяла година. И крещя с цяло гърло, благодарна, че себе си имам. Своя съм, ето, вижте ме, за всички вас цъфтя сега. Своя съм, живота жадувам и вярвам силно в любовта. Не ме боли, не страдам, душата си събличам смело. И каквото и да става, да се справя, аз ще успея. Любови грешни не тая, зная само от радост да плача. И вярвам, че моето момче nejде под небето ме чака. Болката глава навежда и помахва ми тихо с ръка. Обичам те, момиче мило, казва ми плачейки тя. Заплаквам с нея и аз, прегръщам я за цял живот. С ръцете си детско-момински плавно превръщам я в любов. Край.